Добър вечер! Новата седмица ще започне с заоблачаване. Утре преди обяд все още ще се радваме на слънчево време. По-късно от югозапад облачността ще започне да се увеличава. До вечерта в крайните югозападни райони вече ще има превалявания от дъжд, а през нощта срещу вторник валежите ще обхванат голяма част от страната. Температурите ще останат все още високи. Сутрешните стойности ще са от 0 до 5 градуса, а максималните през деня ще достигат 20-22 градуса. По-хладно ще остане единствено край Черноморието, където очакваме около 12-13. И над планините след обед от югозапад ще започне да се заоблачава и до вечерта на места ще има и валежи. Ще духа слаб до умерен юг-югозападен вятър. Максималната температура на надморска височина от 1200 метра ще бъде около 13 градуса. А до края на седмицата облачното време с валежи ще продължи. Във вторник над много райони ще превалява, като следобедните часове валежите ще са интензивни и с гръмотевици. Ще започне и захлаждане. Дневните температури ще са от 14 до 19 градуса. В сряда и в четвъртък валежите ще продължат. В четвъртък все още ще бъде сравнително топло, но от северозапад ще нахлува нова порция студен въздух. В петък все още има вероятност за превалявания, но вече по-слаби и на по-малко места. Такова време ни очаква. Останете с нас. Спокойна неделна вечер на всички!